Президентът на САЩ Доналд Тръмп разкритикува Европейския съюз след решението на Европейската комисия да глоби Google с 4,3 милиарда евро заради доминиращо положение. Казах ви, Европейският съюз наложи глоба от 5 милиарда долара на една от големите ни компании – Google. Те наистина се възползват от САЩ, но няма да продължи дълго, написа той в Twitter. Коментарът на американския лидер идва преди важна среща с председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер във Вашингтон след няколко дни. Доналд Тръмп коментира и срещата си с Путин. Срещата на върха с Русия беше голям успех. Освен са истинския враг на народа, медиите са с фалшивите новини. Очаквам нашата втора среща, за да започнем да прилагаме някои от многото неща, които обсъдихме, включително спиране на тероризма, сигурността в Израел, разпространението на ядрени оръжия, кибератаките, търговията, Украина, мира в Близкия изток, Корейската народно-демократична република и други. Има много отговори на тези проблеми. Някои са лесни, а други са трудни. Но всички те могат да бъдат разрешени, отбеляза американският лидер в социалната мрежа.